голям срам тази седмица. Срам за Сърбия, за Хърватия, за България, за Новак Джокович, за Григор Димитров. А всъщност най-срамното е, че водим някаква българска война за тениса. Джокович има прекалено много фенове в България, както ги и Григор имате толкова много фенове в Сърбия. И това го показа турнира в Белград. Те не заслужават такова едно отношение. Срамни са думите на бащата на Ноле, който трябва да бъде уважаван единствено, че е създал един велик спортист. Но не и за това, че ръси глупост въз глупост. И това не е първата му издънка. Може би наистина малко и двете страни прекалиха, че обърнаха внимание на тези братвежи на един човек, който няма нищо общо със спорта. Всъщност, най-виновни може би са китайците, откъдето тръгна този подъл вирус, който побърка света и тепърва ще го побърква. Защото след време отново ще търсиме емоциите в тениса, емоциите в футбола, но те няма да са същите. Всички го виждат на празните стадиони в Италия, Испания, Германия, Англия. Заради това, нека спрем с спортните балкански войни. Имаме достатъчно спорни моменти в историята, за които да си се плюем на воля и да си обявяваме всякакви битки.